Здравей! Не знае колко им е кал на ръката. Здравейте, аз съм Цани. Вие гледате градината на Цани. Днес е 10 октомври. И всъщност земеделието е в разгара си. Макар че постепенно преминаваме към земеделие. В рамките на едните минути аз постепенно ще ви покажа кое как е в градината. И как съм казал и преди, основната цел е да мога аз това да го гледам до години и да знам какво е било. Гроздето беше обрано преди няколко дни. Сироп беше направен и клипчето ще бъде публикувано съвсем скоро с сиропа. Имаше слана, сланата унищожи в общи линии всичко е мъртво, обаче някои неща се развиват доста добре. Ето ги капините, които аз разсаждах предния път. Ейде, тази тук се развива чудесно, се е хванала, тази тук се е хванала, а тази вече е на близо месец. Те всичките тръгнаха от ейде това растение, на което аз в шишета прихващам крайчетата на клончетата. Боцвам ги в шише и след няколко седмици ги вадя и те правят ново растение. Това се оказва, че сработи безкрайно добре. Аз съм супер впечатлен. Следващото нещо, което ще ви покажа, е едно от моите големи отчаяния. Нещо, което беше пълен провал. Обаче, той е част от земеделието и не е част от лятната градина. И ето сега, след като стана хладно, почва се развива изключително добре. 3 растения, които аз си мислех, че са мъртви. Това е ето този кейл или листозеле, ето този кейл и ето този тук. Те трите бяха тестови, така да се каже. Да видя как се развива кейл през лятото. И отговора е не се. Цветното глупости, листото зеле е култура, която се очаква да отглеждаме през зимата. И аз поради тази причина съм насадил значителни количества. Ето тук в тази леха всичкото е листно зеле и е на 2 седмици. Онова там е на половин година. Тъй, че то го застига с бясна скорост и просто трябва да се седи есента. Това е положението. Ето тук имам от салатата зимно чудо. Тя вече има някои доста едри листа. Може би след 2 седмици ще може да берем от тях. А пък ето тук има малко кромит лук, който е почнал да пониква. Обаче ще видим как ще му се отрази студа през едните седмици и месеци, защото в нашата градина земеделието поема студените сезони. Седих зимна ряпа. Тя се развива много по-добре от миналата година. Миналата година имаше много шума и горе-долу една ряпа е до толкова голяма, колкото малкият ми пръст. Това беше голям провал. Този път има много по-голяма надежда. Ето тази цялата леха е с такава зимна бяла ряпа. Тъй, че ще видим какво предстои. Ето тук има насадено още зимно чудо салатки. Тъй, че ще видим из тях какво става. Нещо, което не се развива добре, но пък не нулево е цвеклото. Червеното цвекло. Ето това тук е червено цвекло. Би трябвало да има и натам. Обаче аз не мога да изчистя тревата на тези лехи, защото не виждам къде е насадено, защото то не никне или никне рядко и тревата ми разказва играта, често казва в тези няколко лехи. Обаче ето тук другата седмица може би ще берем първите репички. Това са червени репички. Ей, там, чак до края. Тъй, че те се развиват добре. Друго, което седих, освен листозеле, е листо цвекло. Swiss Chard или Mangold. Седих го по два различни начина отново. От разсад, който приготвих вкъщи. Даже има клипче за това, ако сте гледали предишни видеа в канала. И също така го насадих и директно в земята. Ето как изглежда това, което е от разсад. Аз мисля, че е чудесно. Аз съм супер щастлив. От това даже май ще си откъсна едно листо днес. Примерно ето това и ето това листо. Не късам големите, но правилото, доколкото разбираме, да късаме външните. Тъй, че следващия път големите ще са външни и ще откъснем тях. Тук из треволяка има едно чудо още насадено и никнало, обаче на места. Ето това е листо цвекло. Ето това е листо цвекло. Обаче, понеже е никнало много гадно и на места, не мога да го изчистя. Също както се случва ето тук в този треволяк, където ето това е кейл. Ето това е кейл. И някъде в тревата сигурно има още. Ето това тук е един мъничък. Тук. Обаче, понеже едвам се виждат, е много трудно да бъдат изчистени. Това обаче не значи, че аз губя надежда, защото поначало из интернет пише да са на 20-30 см на друго растенията. Ние сме ги седили през 3 см семенца. Тъй, че дори едно на 5 да поникне и да се задържи, това ще е идеално. Продължаваме натам. Ето ги тук моите кофи с сладки картофи, зимна ябълка, земна ябълка и резене.
Резенето беше тотал щета. В Lidl пуснаха резене на сравнително добра цена, което е направило глави. Моята простотия тук дава само листа. Тъй че май ще си купувам от Lidl просто. Макар че и листата стават за тератори идеални. Сладките картофи вече вадим втора кофа, втори леген, което е супер, защото аз бях обещал, че ще направя цяло видео от купуването от магазина на сладък картоф, през това как се разсажда, това как пуска корени, това как се седи и това как накрая как се бере. И всъщност това е готово, може да го очаквате до няколко дни, остава само да монтирам видеята. Ето това е от следващия леген, това тук е всичкото сладки картофи. За съжаление няма вода, с която ги измия, за да ви ги покажа по-добре. И също така ми е супер лошо, защото съм пил вода от часове. Не знам дали се усеща. Нещо друго, на което аз много разчитам през зимата, е киселеца. И често казвам, от всички растения мисля, че киселеца е абсолютен първенец. Развива се страшно добре. Ей това тук, всичкото е киселец. Ето, например, може да откъснем това листо за сравнение с ръката ми. Тъй, че зимно време аз явно съм тревопасна и беря някакви зелени треволяци. Но пък съм си насадил и имам, тъй че това е голяма радост за мен. Ще завършим това видео с царевицата, защото тя е, може би, най-интересното нещо, което се случва днес, защото я приключихме. Ето цялото това чувалче, с изключение на тези няколко ягодки и арония, последни за сезона, цялото това чувалче са кочани царевици. Ако сте гледали, аз ги седих преди половин година, като ги седих с картончета от тоалетна хартия. Идеята е, че мога да направя разсад, чието корени после аз да не тормозя, като го вадя от кофички от кисело мляко и го боскам в земята, ами го седя директно в картончета от тоалетна хартия и слагам целите картончета вътре. Ето тук се намираме вече при царевицата, която аз изкорених. Ето това тук бонище е царевицата. Но това, което е интересно се види, е, че в дупките, откъдето извадих, няма никаква следа от картончетата. Тъй, че с това мисля, че си потвърдих пред себе си, че методът с картончетата работи изключително добре. Пробвах го с бакла и сработи, пробвах го с царевица и сработи. Тъй, че това е много добра идея. Това е всичко от мен за днес. Благодаря ви, че гледахте. И очаквайте скоро клипчета, които вече ще са повече зелени и повече готвене, защото много от растенията не виреят през зимата, но заедно ще разберем кои виреят и кои могат да се отглеждат и през зимата. А това е вече изпразения ми басейн. Благодаря ви.